Здравейте! В видеото днес ще видите кадри от един риболов на щука, който направих горе-долу в началото на месец май, но интересното е, че успях да фана риба, която 4-5 дена по-рано Танир успя да я хване той. Ще ви покажа и малко снимки за сравнение на подобни ситуации, когато аз съм хващал риба и в последствие някой човек ми изпрати снимка с същата уловена такава. И за финал ще ви покажа и разкажа малко повече за силиконовата примамка Fish Blaster Shad. Но преди това, сега е момента, тези от вас, които не са абонати на канала, да се абонирате с камбанка, за да получавате известия, когато качвам нови видеа. Пожелавам ви приятно гледане! Вече сте гледали видеото, което качих от една софийска баластерера и след като го заснех 3-4 дена или 5, вече нямам точно спомен колко бях с точност, отидох да направя един риболов на щука на същия водоем и успях да хвана две риби. Впоследствие, след като качих снимки по риболовните групи в социалните мрежи, някои хора ни нападнаха, че сме се снимали с една и съща риба и чак тогава забелязах по отличителните белези на рибата, че наистина сме хванали една и съща щука в рамките на 3-4 дена и то на една и съща примамка и горе-долу в един и същ часови интервал, защото погледнахме по снимките в информацията в колко часа са ловени рибите и или по-точно рибата и разликата беше от около 20 минути. Щуките се води, че са териториални риби и е напълно нормално, когато живота е подарен, някой друг риболовец или друг човек, който е върнал, да я хване. Сега може да видите и снимки на една и съща риба, уловена в два различни дена. Ето тук в отличителните белези, покрай главата, се разпознава, че това е една и съща риба. След като разказах за тази случка на един познат, който посещава същия водоем, той ми изпрати отново снимки на една и съща риба, който е хванал той и отново разликата е била през няколко дена. Има една много интересна ситуация от друг водоем в Южна България, когато в началото на откриването на щукарски зон през изминалата година хванах една риба с отличителен белег, имаше някаква брутална рана, ето сега може да видите на снимката, и отново някъде около месец и половина-два след като бях качил тази снимка, едно момче ми изпрати снимка на същата риба, вече с заздравяла рана, което означава, че е наистина много хубаво да се вършат рибите, защото по този начин дарявате живота и шанс отново да я хванете или някой друг да й се зарадва. И стига толкова примери с щуки, съвсем наскоро отново една случка с пастърва на река Златна Панега, на един вир хванах ето тази риба и така някъде около седмица след това един приятел се свърза с мен, ми изпрати снимка на абсолютно същата риба. Надявам се, че с тези снимки и с тези разкази за едни същи ловени риби, поне на 2-3 човека съм успял да променя мисленето за това рибите да не се хващат и изяжат, а да се хващат и пускат. А сега може да видите и видеокадри от риболова, когато направих на въпросната баластерера и хванах същата риба, която хвана Танир. Закачаме и да го пращаме пак в боя. Браво! Браво! Двойна атака! Двойна атака! Мале! Оу! Оу! Риба. Уникална. Айде сега и да пуснем хубавата риба. Айде рибки. Тя хубава риба, бе.
Стана, бе. Значи, тия кипове са не случайно тук. Айде. Браво. Хубавата штукичка. Перфектна рибка. Ай с пистолчето. Чиста работа. Иначе стават били големи с тия риби. Оп. Ех. Силикончето извадено. Чиста работа. Ех, добре, къде ще ходиш? Тръгваш? Тръгваш, айди. Откачаме те и тръгваш. Ух, че си жива. Сега, както казах и в началото, ще ви разкажа и за самия Blaster Shot. Това е примамка с доста масивно силиконово тяло и има брутална игра под вода. Специфичното при нея е, че главата е с променливо отежение. Сега ще ви покажа как се случва това. Ето, откачаме тук тройката от Stinger монтажа. Тук това шарнирче може да се изтегля и с пръсти, но аз предпочитам с клещи. И какво имаме тук? Главата, която е навита с тирбушон към самото силиконово тяло, по ето този начин, и тези пластмасови и оловни флошки. Чрез тях може да се регулира тежестта на главата и като цяло на примамката, и тя да се води в различни водни слоеве или да се води с различна скорост по желанието на риболова. Всеки един комплект на Blaster Shot пристига с 4 ловни и 4 пластмасови флошки. Сега последния път съм ловил с една ловна и 3 пластмасови, защото облагах така един сравнително повърхностен воден слой, в който исках да водя примамката бавно и съответно хващах риби. Ето, дори може да видите отличителните белези от штуки зъби. Когато пък риболовица иска да лови по-надълбоко с тази примамка, е най-хубаво да се сложат 3 или 4 ловни флошки. С тях спокойно може да се лова дълбочин 6, 7, дори и 8 метра, като при равномерно водене силиконовата примамка да не излиза нагоре, а да стои в този воден слой. И разбира се, могат да се правят всякакви комбинации и вариации. Само една ловна тежест наистина много променя играта на примамката и това може да се разбере, когато това нещо е в ръцете на риболовец. Така на видеото няма как да ви пресъздам различните плувни действия. Друго нещо, което бих ви посъветвал, е когато силиконът е в ето този си вид, самото тяло да се залепи към главата, защото е възможно при разтръскването от главата на штуката, въпреки че на тирбушон, тъй като е много тежък силикона, да изхвърчи. Ето, сега поставям обратно въпросните флошки. Ето, сега вземаме и куката с вирбела. Закачаме шарнирчето тук, по ето този начин. И всичко е точно. Този Blaster Shot, който в момента е в моите ръце, е 16 см, има и по-малък вариант, който е 13 см. В линковете под описанието на видеоклипа може да го разгледате по-подробно и да видите цялата цветова гама. Ето, че вече сме към края и на този видеоклип. Надявам се, че той ви е бил интересен
и още повече се надявам да бъде променено мисленето на някои хора и да връщат обратно рибите във водата там, където им е място, за да можете първо да се радваме на една по-хубава и стабилна популация по нашите водоеми в България. Чао от мен и ще се видим в следващото видео.